Министърът на културата Боил Банов е в студиото ни. Добро утро. Добро утро. Ще коментираме отново казуса НДК и няма как да не е така, защото пък вече са повдигнати две обвинения на Мирослав Боршош. Ако искате да чуем какво каза вчера главният прокурор и Томислав Дончев, продължаваме с коментарите след малко. Това, че господин Боршош е привлечен като обвиняем с тези обвинения, не означава, че това са крайните и окончателните обвинения за него. В същото време не означава, че с него би бил изчерпан кръга на обвиняемите лица. Ако се установи, че за извършвани нередности принципала е бил сигнализиран и не е предприел нищо, естествено е, че той би носил също отговорност. Всички сигнали на брой един, ако ме не лъжа паметта, за нередни неща, които са случвани в НДК, са предавани на компетентния орган, разбирайте Министерство на финансите, Агенция Държавна финансова инспекция. Други конкретни сигнали при мен не са постъпвали. Знаете ли от август миналата година до януари тази 1 700 от тези 17 да са били изхарчени за нещо неправилно? Да е стигал до вас такъв сигнал? Мислите ли, че някой може да ви плаши? Да ми плаши? Периодично опитват по всякакъв начин. Продължаваме разговора с министъра на културата. Господин Банов, вие проверявате ли? Правите ли своя собствена проверка, след като НДК отново е под вашето крило? Разбира се, че проверявам. Нямам избор да не проверявам. Правя пълна инвентаризация и съответно и на финансовото състояние. Включително на тези договори, за които споменавате от прокуратурата, над 4 договора. И откривате ли нещо нередно до този момент? Откриваме различни неща. Така, продължаваме работа ежедневно. Много е материала. Не може да се каже категорично за 2 седмици какво е реално състояние, но работи много активно. Да, но ето прокуратурата излиза с обвинения 1 700 000 отпуснати пари и изразходване неправомерно. За какво са изразходвани тези 1 700 000? Не мога да кажа, не съм гледал обвинителния акт. Със сигурност има пари, които са преведени от тези 17 милиона за ремонта на НДК, които са разходвани по различни направления. Изпълнителният директор има своя логика защо ги е разходвал. Факта е, че има такива разходи. Когато говорим за такива разходи, обаче, те са подписани от Томислав Дончев и са разпоредени от него. Не, принципала няма отношение пряко по подписване на фактури и на разходи. Има отношение изпълнителният директор и съответно бюрото около него. Добре, но са одобрени като пари от правителството, от кабинета Борисов 2, нали? Не, одобрени са 70 милиона за ремонта. Така, както сега са одобрени тези 1 28. 700 000 са оттам. Всъщност от тези 17 милиона, 1 700 000 са разходвани неправомерно. Не знам дали са неправомерно, но са разходвани не по основната дейност. Кога е пожелал господин Боршош да има свой автомобил, луксозен, по-различен от този, който му е бил предоставен от Министерски съвет, защото разбрахме, че са му предоставени коли, но той предпочел да кара друга кола. Има такъв договор за оперативен лизинг, факт е. Атака ли е това срещу господин Боршош? Не мога аз да преценя това нещо. Казахте преди седмица, че бихте го върнали отново на длъжност. Защо? И дали сте разговаряли с него? Виждали ли сте се? Разговарям с него, разбира се. Това е естествено. Да, би го върнал при положение, че тези проверки покажат, че неговата теза, теория е вярната. За момента те не показват това. Чухме и думите му вчера, че всичко се е случвало по закона и той няма от какво да се притеснява реално. Но колко пъти се видяхте от момента, в който той беше свален като директор, след това беше върнат, след това пък той сам се оттегли, докато тече разследване? Няколко пъти сме се виждали, няколко пъти се чуваме по въпроси, които така искам някакво обяснение или неговата помощ. Чуваме се непрекъснато. Аз не съм прекратил връзката си с него, но това няма отношение по това какво решава прокуратурата. И все пак прокуратурата си действа. Той ползва ли се с вашето доверие? Всеки се ползва с моето доверие до доказване на обстоятелства, които така могат да променят всичко. Има ли забавяне в работата по НДК, в подготовката на сградата за европредседателството? Има забавяне, но не е фатално. Всичко ще бъде готово в срок. Какво означава има забавяне и колко е? Защото 30 септември е датата на договора по основните строително-монтажни работи. Тя не може да бъде спазена. Технологично е невъзможно. Но в рамките на годината ще бъдем готови с всичко. Така че забавянето не носи доза фаталност за провеждане на
европредседателството и на събитията вътре в сградата. Имаме ли проценти, в които можем да говорим? Каква част от... Близо 60% е изпълнено. Има една поръчка голяма за сигурността, която трябва да първа да пуснем, но тя е свързана по-скоро повече с доставка, не с строително-монтажни работи, така че ще се справим и там. Толкова ли много пари отиват в НДК, за да се провокира толкова голям скандал според вас? На кого можем да вярваме и на кого да не вярваме, когато Лиляна Павлова казва, има злоупотреби и неправилно разходване на пари, а пък от страна на господин Боршош чуваме, че е имало натиск за подписване на договори, които са на ръба на закона? Не мога да коментирам тези неща, то затова има органи, там текат всякакви проверки, не само от прокуратура. И ние също проверяваме. Въпрос на анализи и на доказване. Вашите проверки кога ще приключат? Те почти са приключили моите проверки. Аз не мога, обаче не съм органа, който да даде оценка на един разход, дали е правомерно направен или не. Имаме яснота вече за повечето разходи. Не ми достигат пари за основния договор, това е сигурно. Но ще намерим начин да се оправим и да завършим. Не ви достигат пари за тези 40%, които трябва да бъдат довършени, така ли да разбирам? По отношение на плащането. Да. Едно е това, което е направила фирмата, едно е парите, които трябва да вземе. Това означава, че трябват още пари. Колко са ви необходими според вашите разчети до този момент? За момента са над 3 милиона по основен договор, които или трябва да бъдат отсигурени от правителството, или по отношение на парите, отпуснати за допълнителни договори, трябва да бъдат взети оттам. Което означава блокиране пък работата на Националния дворец на културата? Не означава точно това, но означава, че ремонта няма да бъде направен така, както архитекта го е замислил в пълната му сила. На места, евентуално, като допълнителна дейност, ще бъде ограничен. Това няма да попречи на функционирането на сградата и най-вече на частта, която приема делегатите. Добре, което означава все пак орязване, прекрояване или пък намаляване на разходите, цена на материали, сигурно. Ние сме длъжни да направим всичко възможно най-добре в рамките на парите, които имаме. Най-тъжното е, че се говорим за някакви милиони. Не, че това е проблем, но да се говорим за злоупотреба с пари, вместо да се говорим за това какво ще покажем на гостите, за злоупотреба говорите вие, аз не говоря за злоупотреба, аз говоря за реалности. А милионите са много така за обикновения граждани, но ето е сградата, нали? Тя няма как да бъде ремонтирана с 100 000 лева, то се вижда от обема й. Не, със сигурност не говорим за това колко пари са необходими, със сигурност са милиони тези, които ни трябват, за да бъде ремонтиран на НДК или да изглежда още по-добре. Въпросът е, че се говорим за това дали някой ги е взел или не, а не какво ще покажем, с какво ще се представим пред чужденците, както обичаме да казваме. Аз лично гледам напред. И гледайки напред, какво виждате? Защото виждам хубави неща. Виждам добре отремонтирана сграда, която ще поеме председателството, ще се представим достойно и след това най-важното, тази сграда ще има амбицията и реалната функция да функционира и като културен, но и като конгресен център с всички инвестиции направени в нея, така че бъдещето на НДК е стабилно. Тя все пак е създадена като конгресен център. С една от функциите е да бъде точно това, особено пък зала номер 1 на НДК. Но гледайки напред от тази позиция, между другото, ако застанем с гръб към НДК, виждаме паметника 1300 години България. Какъв е вашия коментар? Трябваше ли да остане? Трябва ли по някакъв начин, трябваше ли да бъде съхранен? Не мога да кажа. Това са въпроси, които са към общината. Тя е собственик. Има ясно решение на съда. Лично от човешка гледна точка аз предпочитам паметниците да бъдат съхранявани, когато това обаче е възможно. Не съм убеден, че в случая при състоянието на този паметник това беше възможно. Заради неговите компрометирани, да кажем, основи или пък бетона, който е може да... Той е грешно строен. Както и НДК е пълно с грешки. Смисъл сега, като влизаме вътре, виждаме, че още при строителството са заложени сумати бомби. То неправилно е строено, недобре, само че на времето контролите бяха много занижени. Точно пък за контролите на времето се говорим, че са били доста по-строги. Нали? Влизам вътре в НДК. Какво се случва? Кое не е добре построено в НДК? Всичко е правено така на ангро. Връзки, работи, комуникации. Няма логика помежду това, което е правено и така, както трябва да бъде. Така че... Бързало се и тогава. Бързало се, да. Както и сега се бърза за европредседателството. Аз в момента не бързам. Аз методично, ден по ден. Да не стане след същото бързане сега и някой след 30 години да каже... Нашия екип специално не бърза, ние сме методични хора. Добре, и все пак вие твърдите, че паметниците трябва да остават на мястото си, така, символ на епохата. Това е смисъла на паметниците. Този паметник не е съхранен, нали така? Някой не го е поддържал, някой не се е грижил. Има много обстоятелства за това, защо не е съхранен.
пак казвам, аз гледам напред. Факта е, че в момента състоянието му е много зле. Факта е, че има и конструктивни проблеми. Още когато стъпихте в длъжност на тази позиция, казахте, че ще лобирате, ако мога да се изразя по този начин, за възстановяването на двойната къща на булевард Васил Левски. Няма да лобирам. Ще направя необходимото да се случи. Добре, направихте ли необходимото да се случи? Какви стъпки чакам проекти да бъдат входирани от собственика. Това е начинът, по който аз мога да действам. Да входира проекти, да го насочим всъщност какво трябва да направи по закон. Изобщо можете ли да задължите някого, който е частно лице? Може. Частно или не, това са паметници на културата, национално, местно, световно значение. Те касаят всички хора, те са като всички други памети. Те трябва да останат. Смисъла от паметника на културата е да остане за поколенията. И смисъла е ние да го съхраним. Само, че и този, между другото, не е бил поддържан и не са взети адекватни и навременни мерки. Много такива неподдържани. Въпросите са вече тема на по-голямо предаване. Защо? Добре, като наследник на Вежди Рашидов, как работите сега с него? Той все пак е в Народното събрание, председател на комисията. Много нормално, в така дух на разбирателство. Какво искате да остане от вас след края на мандата ви? Искам да останат само положителни неща. Искам да остане една среда за развитие на българската култура, която е адекватна и която дава възможности на всеки един творец да покаже себе си. Три приоритета? Три приоритета, по които ще вървите напред, да кажете, ето ще съхраним старите къщи. Нямам приоритети, сега ми сложиха този приоритет с НДК. Той не е един от приоритетите, ще неща, но и с него ще се справим. Всичко ми е приоритет. Културата и изкуството не може да бъде делено. Няма как да приоритизираш литературата пред киното или киното пред театър. Не е възможно. Да, но може би има 3 стратегически цели, по които ще се движите. Чисто... Стратегическата най-важна и единствена цел е създаване във всички сектори, във всички изкуства на условия за максимално развитие. Много често сме се говорили с Стефан Данаилов за този 1% от брутния вътрешен продукт, който трябва да бъде отделен за култура, който не може да бъде стигнат. Вие ще лобирате ли за него? Да, там ще лобирам, разбира се. Каквото зависи от мен, то все пак не е малко, ще правя в тази посока, но моята свръхзадача е в рамките на това, което имам, да се оправям. Благодарим на министъра на културата Боил Банов, гост на предаването ни.